Здравейте! Днес ще ви покажем заден амортисьор от Active Body Control окачване, така нареченото ABC, от Mercedes S-класа W221. За разлика от повечето окачвания или от всички окачвания, които до сега сме показвали, това не е на въздух, а е на хидравлика. Доста интересно окачване и на редица места е признато като най-доброто, измислено някъде някога. От какво се състои? ABC амортисьора се състои от следното. Нормален хидравличен CTF амортисьор, върху който е сложена пружина, и върху пружината има хидравлична сфера. На немски е плунжер, сфера, както ще го наричате. Някой го наричате и дори крик. Идеята е следната. Тази сфера под налягане на масло през този маркуч, мисля, че беше около 200 или даже 300 бара, може да повдига или сваля автомобила спрямо пружината. Тоест копето на автомобила не е захванато директно за пружината и за амортисьора, а само за сферата, при което могат да се обират още вибрации, да се компенсира накланяне в завой, да се вдига нивото на колата или да се намалява. При 220 единицата, доколкото си спомням, плунжера може да обира честоти от 1 до 5 Hz. Възможни проблеми. По принцип този вид окачване се води като уж по-здраво от въздушното. В случая колата доста тропа. Може да тропа от няколко неща. Едното е тук този тампон. Другото е счупена пружина. Както виждате, тази е счупена. И третото е, когато има проблем с сферата и започва да кляка. Или да изпуска масло, да губи масло. В случая оплакването е доста силно за тропане, но какво се вижда? Имаме счупена пружина, от която със сигурност ще тропа. Тя респективно е скъсала и маншона. Без маншон много бързо заминава амортисьора и се вижда и вече, че си изтървал и маслото. При ABC-тата е доста важно винаги да проверявате дали ви е здрав прахоловителя, защото той много по-често се къса, отколкото при въздушните. А по-често се къса заради пружината и заради доста по-голямата амплитуда на работа на колата. Сега ще размонтираме всичко, ще качиме стенда на амортисьора и ще видим какво се случва. А след това, ако не забравяме, ще снимаме и самия автомобил как може да подскача. Понеже преди малко може би не ви стана ясно и точно как работи хидравличния плунжер или сфера, която е върху пружината, между копето и пружината. Ето едно такова свалено. И това буквално е като хидравлично бутало. Значи пружината опира тук и това бутало може да вдига копето и да го сваля, респективно ето. Така. Това нещо работи на зверско налягане, заради което са много важни всякакъв вид уплътнения вътре в него. AirTech предлага както ремонт на плунжера, така и ремонт на амортисьора. Като разбира се, това двете са отделни услуги и се проявяват с отделни проблеми. Пускаме динамометричен тест преди ремонта. AMG nicht öffnen. В случая, заради скъсания прахоловител, амортисьора е повредил масления си семеринг и е зле. Доста зле. 5 кг резистанс, чуват си някакви звуци. Не знам дали ще се чуе как. Факто работи изключително несиметрично и в една посока. Продължаваме с ремонта и с клипчетата. Така. И сега да видим какво имаме вътре, когато имаме повреден маслен семеринг. И масленият семеринг е толкова повреден, че е вкарало кал. Какво имаме вътре? Гняз. Яка гняз. Ама, за всичко си има лек. Финален тест след ремонта.
След като сме подменили всичко релевантно за правилната работа на амортисьора, графиката, както очаквано, е лека по лека вред, абсолютно симетрична и амортисьора прави доста по-голям резистанс. Без никакви звуци в него, без чукане. Графиката е окей, AMG-то е окей и преминаваме към тестове върху автомобила. Както споменахме, ще ви покажем и как работи ABC-то, така наречения Mercedes Q-Check или Rodeo тест. Много по-бързо работи от въздушното окачване и много по-бързо реагира, както виждате, защото е на хидравлика. И разбира се, вече действа и от другата страна. И тъй, Active Body Control. Чао, чао!